червен или зелен флаг е, когато тя се качва само в скъпи коли. Червен да кажа. Ако в Bluetooth листа се е свързвал с много различни автомобили. Зелен, зелен. Ако постоянно говориш за автомобила си. Зелен. Зелен! Това не го очаквах. Защото аз съм си фенка също и като го слушам, все едно радвам се, че ми говори за тези неща, защото все едно ми ги обяснява. Ако качва сторите в чужди коли. Ако той и тя е най-голямата фенка на марката BMW. И двамата не харесвате BMW-та? Каква е кола караш? А5. Току-що си спечелихте безплатен реглаж, заповядайте, за вашите фарове в Xenon и LED център. Това е автомобил преди, а това е след поставянето на LED кружки от Xenon и LED център. Посетете на нашите обекти.